Добра вечер, скъпи гости, и добре дошли на нашия специален рожден ден. Точно днес, на 1 юни, се навършват 25 години от създаването на българската фирма Булавто. Когато станеш на 25, си достатъчно зрял да се дадеш сметка с кого си вървял най-дълго по този път и от кого си научил най-много. But when you are at the age of 25 years, you are mature enough to realize who you've been on the road for the longest time and by whom you've learned the most. И така, Булавто се роди на днешния ден, точно преди 25 години. Скъпи приятели, сигурно се чудите защо ми е толкова голям ножът за тази торта. Dear friends, you probably wonder why I need such a big knife for this cake. Защото няма да я разрежа сам. It's because I won't cut it myself.